Коктейл. Коктейл. Предаването за българска култура и изкуство «Коктейл» се излъчва с подкрепата на Комбината за цветни метали Пловдив. Здравейте, приятели на Радио Татковина! Започва предаването за българска култура и изкуство «Коктейл». След секунди ще ви представя днешния ни гост. Тя се казва Донка Налбантова. Срещали сме ви с нея неведнъж. Сега обаче ще говорим за една театрална постановка тук, в нашия град, в града под тепетата Пловдив. Повече подробности, а ако не сте в Пловдив, можете да си направите екскурзията и да дойдете на тази постановка, защото, уверявам ви, заслужава си. Ето и подробностите. Първо, добре дошла! Добре заварила. Добре заварили на всички ваши слушатели, които съм убедена, че с удоволствие очакват всяка среща с предаването за култура. И в продължение на това искам да анонсирам това, което е премиера за Пловдив. Най-новия спектакъл на Явор Гърдев «Почти представление». Много може да се говори около него, но преди това искам да кажа, че за нас, пловдивчани, ще бъде страхотно удоволствие да посрещнем носителя на Икар 2013, носителя на Аскер 2013, човека създал не една уникална, изключително винаги пълен с нови идеи, нови предизвикателства, талантлив и млад режисьор Явор Гърдев. И преди да отворя завеската повече за спектакъла «Почти представление», искам да кажа, че неотдавна се срещнах с него в една нарочно устроена пресконференция в Пловдив и той успя да ни сподели една невероятна тайна, която вече е новина и искам да споделя на вашите слушатели. А това е, че освен холивудския проект Тезей, Явор Гърдев започва отново холивудска продукция по спектакъла Хамлет, вече киноверсия на Хамлет. И така, до тук за големия Явор Гърдев и вече започвам за новото му предизвикателство, онова, до което ще се докоснем на 9 юли. Само на 9 юли от 21 часа на страхотната сцена на лятно кино Орфей. Ще гледаме почти представление. Защо така няколко пъти акцентирам почти представление? Това е една пиеса, която е написана от познат за всички вас човек, убедена съм. Това е половинката от двамата братя Коен. Итан Коен, половинката от онези братя Коен, които са носители 8 пъти на награда Оскар и всеки от вас е гледал поне Фарго, надявам се. И може да си представи за какъв дух представление става въпрос. И също така искам да отбележа и нещо, което обикновено рядко четем на афиша, а това са продуцентите. Този спектакъл се ражда като копродукция между Младежки театър Николай Бинев и продуцентската къща на съпругата на Георги Стайков, Асиния Стайкова. И тези две институции, частна продуцентска къща и Младежки театър Николай Бинев, правят този невероятен спектакъл с сериозен актьорски състав и в главните роли Джаро, Михаил Билалов и Георги Стайков, любимеца на поколение българи и особено на пловдивчанки, защото все пак филма вчера се случи в Пловдив, той беше заснет в Пловдив, в старата английска гимназия. Сега за самия спектакъл, Итан Коен и изобщо братята Коен винаги създават сюжетика, която е в духа на черната комедия. Тук в случая почти представление. Първо почти представление, защото в своята сюжетика то представлява 3 отделни едноактни пиеси. Във всяка една от тях са застъпени изключително интересни общочовешки значими теми. Разбира се, че аз не бих искала да издам кой е убиеца като в романа на Агата Кристи, но бих искала да кажа само, че всеки ще получи и дозата смях, и дозата провокация към размисли за много общочовешки неща, за срещата ни с Бога или онази висша мъдрост, за срещите ни с хората, за любовта и всичко това, което е нашия живот. И много то пластова е пиесата. Много. Всеки... По принцип, техните неща са... Точно. И си така убедена съм, че този коктейл, който ще покажат на 9 юли, целият екип, един талантлив режисьор, един страхотен драматург,
цели екип от актьори. Смятам, че всичко това е знак за едно високо качество и много се надявам пловдивчани да дойдат, защото под откритото небе на Пловдив, на тази хубава реновирана сцена на лятно кино Орфей, емоцията наистина, която може всеки да си подари, ще бъде невероятна. Билетите се продават на билетната каса пред община Пловдив. Цените са съвсем на достъпни цени от 10 до 18 лева. Хубава емоция подарете си в лятната вечер и защо не това да бъде една хубава вечер и след това с спомени и размислите от тази среща с Явор Гъртев пък да отидете на морския плаж, за да размишлявате с усмивка. Още повече, че сега в тези времена смутни и бурни имаме нужда от глътка свеж въздух, от култура, от изкуство, защото това ни дърпа напред, това ще ни спаси. А Пловдив си носи този дух и мисля, че пловдивчани и гости на града трябва да дойдат на 9 юли от 21 часа лятно кино Орфей. Сцена под звездите, среща с Явор Гърдев и ако наистина Пловдив всички се обединим около идеята да станем културна столица на Европа, аз мятам, че трябва да зачетем изкуството на един човек, признат и в Холивуд, един невероятен български режисьор, събрал много талантливи актьори. Елате и бъдете с нас с почти представление 9 юли от 21 часа. Благодаря.